Здравейте, уважаеми зрители на малкия екран! Омръзна ли ви да бъдете смотани, подценявани, изолирани от обществото и така нататък? Писа ли ви да ви се подиграват заради стила ви? И за това, че сте интелигентни, уникални и различни. Ако отговорът ви е да, значи сте на правилното място. Курсът, воден от Милко Велиразиев и Тони Атанасов, ще ви научи как да станете професионален чалгар. Останете до края и ще разберете как да се правите, че пеете вашата чалга песен. Внимание! В следващото видео има продуктово позициониране на кебабчета и сливова ракия. Това е историята на един изстрадал млад мъж. Издигнал се от нищото, превърнал се в звезда. Моля ви, останете с нас! Помня, помня едно време, бях много зле. Пишех романи, четох книга, писах книга. След това разбрах, че това са подбрани проститутки. И като се осъзнах колко са зле нещата, си казах край! Крифи! Ставам чалгар. А сега няколко думи от изпълнителните продуценти на нашия курс. Здравейте, драги зрители! Предаваме директно от студио Файнер. Разбира се! Знам ги аз тези работи, момче. Всеки певец трябва да е оригинален и лесно запомнеш се. Аз съм известен с моят хубав мустак и как всички пиленца ми се лепят. Я елате пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Как да бъдеш чалгар? Разбери, като си купиш поредицата DVD-та. Тя включва чалга за начинаещи, пиленца при батко, как да бъдеш готин, как да се гримираме и пак да не приличаме на нищо и разбира се, последно, но не на последно място, как да пеем на плейбек. Помните ли за дръстия смешник в началото на клипа? Разбира се, че не го помните. Забележете огромната промяна след промиването на мозъка. Извинете, след покупката на целия комплект DVD-та. Мамо, вече съм чалгар голям, спрях да слушам Лили Иванова и по улиците ставам цар, направо същински Казанова. Никой вече не ме гаври, не ме псува, не робувам на интелектуални замисли стандарти. Щом в душата чалгата царува, ставам част от всяко парти. А сега, дългоочакваната песен на Милко Велиразиев. Виждал ли си как Вектошар прави каквото му дават? За да те забравя, тръгвам с коята е. Се различни уса, все дни замесате. Пия и се лъжа, колко ми е хубаво. Като трезнея, намразвам се отново. Файнер носи отговорност за кампанията как да бъдеш чалгар. Не се наблюдава странични ефекти, освен затъпяване, цироза, целулит, дълбока веноза, варикозна флеботромоза и в редки случаи смърт. Никакви права запазени. Нося, ти учи ли са? Аз съм! И бах ти ръките. Благодаря, че гледахте... Що плясна го? Пляскайте се. Благодаря, че гледахте клипа за пореден път. И много съм благодарен. Идеята беше навлизава, защото само чалгам и главата и викам, хубаво, ще го направим на най-сетне. Искам да харесате клипа, да го коментирате, да го споделите, пак да го харесате, после пак да го коментирате и пак да го споделите, то лошо няма да. Да. Ако не харесвате чалгата, определено този клип е за вас. А пък ако харесвате чалгата, определено този клип е за вас. Ако харесвате чалга и не ви харесва, значи нямате чувство за хумор. Нещо такова трябва да се нарече, да. Да абонирайте за мен и за него. Ай, чао! Много монтаж да чака! Много монтаж да чака!